saw on the smartphone market, and basically it is a new approach in design inspired by Windows Phone 8 and the live tiles itself. So I will share some of the stories with you behind this phone, but besides being an engineering masterpiece of a really nice specification built into a very light device, you will be able to see for yourselves later on the design language and the really exciting finishing. But yes, this was the first phone inspired by the software itself. So, as you will be able to see, and we have a lot of colors here, as Windows 8, just recently announced Windows 8, has a lot of colorful live tiles. This was actually you will be able to use them all. So it's not just the conservative ones, so Windows Phone is definitely going mass market. So we did pay a lot of attention to details, and I would like to share some of those details with you. So first of all, we started with the tiles. As you all know, Windows Phone 8 now has a slightly redesigned user interface. You are able to set the different dimensions of tiles, so you will be able to customize your phone even more. So the tile list itself, as you can see, is super simple. It is just one square with an information, but this information is really dynamic, it's really personal. So unlike icons on other operating systems, on this live tile you can actually see that you have 3 new emails. And this is something that changes dynamically over time. So we started from this live tile, and then we added a 3rd dimension. So this is how we made an outline of Windows Phone by HTC. So, as I already mentioned, we did pay a lot of attention to little details, and we used really top materials. We have used curved Gorilla Glass, so it fits perfectly around the phone, creating a really solid look and feel. On top of this, the phone itself on the edges is super thin, but it doesn't feel too thin like you're going to drop it. So inside the phone, it's like a pyramid of stacked components. So this is why we have managed to put a really nice battery. All the top stuff that you would normally expect from a high-end phone. It features a dual-core 1.5 CPU, so really the phone looks really exciting. You will notice that on the back we have micro-drilled laser holes. There is actually 245 of them on the back and on the front speaker, and basically instead of creating a speaker grill, we have used the whole back and the front of the phone as a membrane for the speaker, so you'll be able to experience the sound on this really exciting phone. Of course, we have a smaller brother, Windows Phone 8S by HTC, which is not a topic for today, but definitely we are entering Windows Phone 8 space as a really exciting and new area. Specifically went back with Windows 8 and the whole ecosystem and infrastructure. It looks even more exciting and fun. So Windows Mobile is not only about business, about productivity, it's about having fun and having the most simple and elegant user interface out there. So just to focus once more on the colors, as I already said, inspired by live tiles. This is the closest that you can get on experiencing software with hardware. And of course, HTC is well known for the quality of camera on our phones. We did some really exciting stuff in this year. So now, at the end of 2012, we are introducing awesome camera on Windows Phone 8. So we really paid a lot of attention. We have a dedicated image chip in this camera. So the performance of the camera should really be amazing. On top of this, we are fully relying on a software built into the operating system itself, which enables you to do really exciting stuff with the content. So it's not just about creating content, it's about editing and having fun while doing it, sharing it to social networks, automatic backups to SkyDrive. So this ecosystem is really exciting, not only for taking pictures, but for sharing and
backing up this content. So, as you will be able to see, Windows Phone 8 really offers more when it comes to camera performance. For instance, as in previous versions, you can start the camera directly from a locked screen and you are actually able to use that camera straight away. How many times did you want to take a picture with you and your friends like in an environment like this? But you would like to see and to look at the camera, so you want to make sure that picture is perfect. So now you can select front-facing camera, and this is the first phone on the market that has the same low aperture, only 2.0 on the front camera as well as on the back. So in the scenario where there is not enough light in the room, for instance a party, you can use the wide-angle lens and you can use this timer to put as many people as you wish in one picture. So you can fully rely on the front camera, which now has the same quality as the back camera. It is not 8 megapixel, it is 2, but you can even take HD videos with the front camera as well. So you don't want a picture like this, you definitely want to capture as many people as possible with the awesome front-facing camera. So to move on to sound. Sound is a very important component for HTC ever since we have teamed up with Beats, and you can see the Beats logo on the back of our phones. We really pay a lot of attention to sound, and we must admit that we somehow moved the market, raised the bar a little bit higher. So this is the first phone on the market that actually has a dedicated Beats amplifier. So this small phone, only 130 grams, has a dedicated image chip for photos and videos, plus it has a dedicated sound chip that amplifies sound, gives better output to the headphones and directly to the speaker. So you can even use studio equipment with this phone. And on top of this, it lowers the noise levels 10 times. So this is probably the best phone for audio that you can find in the market, and it is on Windows Phone 8. So please be sure to try it. So when we say Beats Audio, it's not just a marketing, it's not just a logo, it is a Beats DSP, and now we finally have a dedicated hardware built into the phone that you can fully rely on to deliver that great sound. And if you remember these micro-drilled holes, actually the whole phone can act as a speaker, and you can use it even without the headphones. So basically this is the story, the short story behind Windows Phone 8 device by HTC, Windows Phone 8X. And now I would like to welcome on stage Mr. Georgi Randelov, General Manager of Microsoft Bulgaria. Благодаря много. Ако ми позволите, аз ще седа, защото искам нещо да ви покажа. Но преди това да споделя с вас, че винаги съм мечтал да участвам в премиера. Дали когато даден музикален албум или някой филм излиза на екран, не като зрител или потребител или слушател, по-скоро като участник. И тази година имам щастието и удоволствието да участвам в този процес на премиерите. Microsoft започна етапа на премиерите в септември месец с Windows Server. Кулминацията, както всички знаете, беше на 26 октомври с премиерата на Windows 8 и 4 дни по-късно премиерата на Windows Phone 8. Изключително съм радостен, че съм част от този процес, не само аз, но и също моите колеги, както в България, така и в целия свят. Действително, с тези премиери Microsoft поставя началото на една нова ера в персоналния компютър, в телекомуникациите, в начините как ние работим, общуваме, забавляваме. И именно днешното събитие е едно допълнително доказателство за пътя, по който Microsoft и нашите партньори поемаме с обявяването на тези премиери. Сами видяхте по време на презентацията за някои от основните характеристики на Windows Phone 8. Това, което аз искам да ви покажа е следното. Донесъл съм един таблет, с който работя
няколко месеца, да видите абсолютно пълния синхрон между компютър и телефона, както по отношение на плочките, които виждате, така и по отношение на съдържанието, което аз използвам както за работа, така и за забавление. Ето, както виждате, ядрото на двете операционни системи е едно и също. И това позволява да има безпроблемна работа и прехвърляне на данни, достъп до информация, създаване на съдържание, независимо от кое устройство работа. Имам SkyDrive, Skype, също се отнася и за телефона. Тук ще спра, тъй като моята колежка Рая, която е ръководител маркетинг при нас, ще навлезе в малко повече детайли, но това, което искам да кажа, е, че ние сме изключително доволни на HTC, които създадоха този уникален продукт, а също така и на MTL, които са нашите партньори, за да може този продукт да стигне бързо до потребителите в България. Надявам се, че всеки един от вас ще използва HTC и Windows Phone 8 по начин, по който той или тя иска. Може би това е първата характеристика по отношение на Windows Phone 8, а именно персонализацията, или така както вие искате да работите, така може да настроите телефона или съответния компютър с Windows 8. Сега давам думата на Рая. Здравейте от мен. Както се представи господин Раделов, казвам се Рая Нърнова и говорим за маркетинга на Windows Phone в България, в Microsoft. Искам да ви разкажа накратко, вече видяхме страхотно хардуер, който се предлага с Windows Phone. Искам да ви разкажа накратко и за операционната система, която стои за всичко това и управлява тези супер готини устройства на HTC. Спряла съм се на три основни области в операционната система, върху които искам да ви обърна внимание и които са характерни за Windows Phone 8, но когато и сами хванете телефоните в ръце и започнете да ги използвате в ежедневието си, ще се убедите, че има много нови неща и цялата операционна система е пълна с доста функции, които да направят живота и по-лесен и приятен, както в личен план, така и разбира се, в малко професионален план, защото ние винаги сме се старали така да улесняваме хората, когато искат да вършат нещо продуктивно и разбира се, когато искат да се забавляват. На първо място започвам с свързаността на телефона, както и Георги каза. Той си сътрудничи много добре с персоналния компютър и може да ви помогне да бъдете изключително продуктивни и от самия телефон и разбира се да не губите тази продуктивност, когато се преместите в вашето PC. Малко по-конкретно, какво е предвид под свързаност, Windows Phone ви позволява да споделяте данни между вашето PC и самия телефон. Това се случва по някои различни начини. SkyDrive може би е изявения начин, където можете да складирате вашите документи, снимки и така нататък. Включително можете да настроите телефона си, така че всяка една снимка, която направите с него, автоматично да се съхранява в SkyDrive в пълната си резолюция, така че по никакъв начин да виждате разлика между различните устройства, които използвате. Дали ще бъде таблет, дали ще бъде настолен компютър или телефон, няма значение. Всичките данни системи можете да ги вземете в момента, в който пожелаете. Разбира се, има и SkyDrive, може би по-любителска гледна точка, начин за споделяне на файлове, други неща, които от телефона се използват еднакво добре, както и от компютъра. Това са връзката с Office 365 и SharePoint, разбира се, където не знам колко от вас използват тези продукти, но в работата са изключително ценни. Само искам да спомена колаборацията между телефон и компютър вече се
сближи с още една стъпка, защото от миналата седмица на пазара има вече специализирано приложение за Windows Phone, което можете да си изхвърлите от вашето PC с Windows 7 и 8 и да го използвате, за да настроите телефона си, да го синхронизирате и така нататък за всички нужди, които бихте имали. Освен това, Windows Phone предлага и страшно много начини за споделяне на информацията извън продуктите, които вече споменах. Можете да използвате стандартните споделяне на файлове през почта, през Facebook, през LinkedIn. Всички тези неща са вградени директно в операционната система и с тях не ви се налага да си сваляте допълнително приложение, което е изключително удобно. Аз специално споделянето във Facebook ползвам постоянно, когато правя снимки и искам директно да ги кача в социалната мрежа. Всичко това се случва в приложението за камера. Между вас, може би, има ли някой фен на Instagram между вас? Супер, нещо, като тогава да обърна внимание на вас. Използвам съм приложението за камерата, добавя и възможност да слагате различни ефекти върху снимките, което естествено може да се случи както да снимате, така и след това, когато вече сте спазили снимката, искате да се върнете към него. Толкова за свързаността за момента. Не ми се вижда цялата кофта, за съжаление. Друго нещо, което искахме да обърнем внимание, колко персонализиран всъщност по телефона към всеки един от вас. Както каза Джо Бухер, когато представяше телефона, той е създаден не за всички нас, а за всеки един от нас, така че всеки един да може да персонализира наистина телефона и да има едно уникално изживяване, когато разглежда собствения си телефон, което ще бъде наистина много различно от това, което имат другите хора, използващи телефона. Мисля, че ако нашите гости, които вече са го използвали, покажат телефоните си, ще видим нещо доста различно на всяко едно от трите устройства. По-конкретно споменахме за лайфстайловете. Или така наречените плочки, както ги наричаме на български. Те вече са по-живи от така да ги нарека. Като в Windows Phone съм добавила възможността потребителските приложения да имат 3 различни размера на плочките и в зависимост от размера са да споделят различно количество информация с потребителя, в зависимост от това той как е настроил, като информацията може да бъде много проста, от типа на някаква нотификация, просто телефона да ни каже, ако се случва нещо. Може да бъде и доста по-подробно, например в приложението за имейл, което е нещо, което аз лично използвам много често в ежедневието си, може директно да ми прочете последния имейл, който съм получила, без да се налага да отваря самото приложение. И е супер удобно, когато искам просто нещо набързо да видя в телефона си. Като говорим за персонализация, нещо интересно, което е добавено в много приложението, конкретно ще спомена за пазара на приложение, за магазина. Има добавени различни категории, от които можете да си избирате приложения, когато ги изтегляте. И специалната категория се нарича Explore. Не съм сигурна как точно бяхме превели, но това е категория, в която има поръчани приложения според това, което вие сте сваляли преди от магазина, според това, което сте си купували, или ще бъдат безплатни и така нататък. Говорейки за магазина, между другото, вече можете да се регистрирате и спокойно да си сваляте приложение, като ако си локализирате телефона в България, ще ви показва цените директно в лева, което е доста удобно. И последната категория, по която искам да се обаче телефона ни позволява да доставяме по-близко до хората, които са най-важни за нас. Това е направено по няколко различни начина. Сигурна съм, че всеки един от вас използва телефона си да се свързва с своите близки, когато не е вкъщи, или когато има може да сподели нещо. С Windows Phone това става много по-лесно.
появяват стаите. В стаята, във всяка стая можете да си добавите контакти, например вашето семейство, съпругата или съпруга, децата и така нататък. И можете да споделяте с тях специална информация. Например, ако искате да споделите някакъв снимка само с семейството си, не е нужно да я качвате в Facebook или пък в някакво друго място, да определяте права за достъп и така нататък. Можете директно да изпратите да я споделите в стаята. Също така можете да си водите общи бележки, да кажем, купих там, като се прибираш или нещо подобно, които пак са видими само за хората в стаята. Могат да се споделят включително и цели календари, като голяма част от тази функционалност не е ограничена и само до Windows, т.е. ако някой от вашите контакти в стаята използва друго устройство, той също може да споделя тази информация. И едно много интересно и полезно нещо е така наречения детски кът или Kids Corner, който ви позволява да направите нещо като телефон в телефона и да настроите специална част от него, която да е достъпна само за вашето дете. Не знам, но толкова от вас им се налага да си дадат телефона някой малък съдър, който да си играе с него и да бърка нещо. Мисля, че колегата ми Георги ще му спори такова преживяване. И не е много приятно, когато примерно детето или племенник ви, както в моят случай, и вземе телефона и изпрати някакъв имейл на шеф, да кажем. Все още не си получавам. Идеята на този Kids Corner е точно да предотврати това детето и да използва приложения, които са предназначени за него. Те не са много интересни, така да иначе. Това, което дава Kids Corner е, че ви позволява да изберете, например, една серия от приложения, които вие сте си свалили вече на телефона, които да направите достъпни за вашето дете. И когато се влезе в този Kids Corner, детето има достъп само до приложението, които вие сте му разрешили. Това е нещо, което различа потребител на компютъра, който вече го има в телефона и е специално насочено към децата. Така че спокойно можете да си давате телефоните на децата. Смятам, че с нови хардверите няма да имат проблеми, включително и с нараняването на телефона, така че вече спокойно можете да го споделяте. И освен тези три основни неща, три основни области, които бяха местни промени в Windows Phone, има и страшно много нови неща, много функционалност, която, пак казвам, целта е да се направи по-лесно и по-естествено използването на телефона. Имаме новия интернет Explorer, например, който е още по-бърз и по-надежден от предишната версия. Нещо, на което искам да обърна внимание, е бекъпа на телефона, който може да ви позволи да съхраните всичките си контакти, настройки, свалени приложения и така нататък. Специалната информация, която имате на телефона, може да се съхранена в облака, така че когато го изгубите или нещо друго му се случи, или когато искате да смените устройството, да кажем, искате да минете от черния Windows Phone X към зеления, можете директно да си прехвърлите цялата информация. Това беше и за снимки, и въобще за всичко, което се на телефона. И да обърнем внимание специално върху приложенията, тъй като това е нещо супер важно за всеки смартфон. Сигурна съм, че всеки от вас ползва много приложения. Към октомври месец тази година в магазина за приложения на Windows Phone има повече от 120 000 приложения. Като на ден се добавят повече от 200 нови. Тоест скоростта растеж на приложенията, които са в магазина, е ужасно голяма. И нещата се развиват много бързо. И един любопитен факт, който беше споделен също по време на лънчването на телефона, е, че 46 от 50-те топ приложения, които са определени, разбира се, от потребителите, вече са налични и в Windows Phone. Така че вече може да се каже, че имаме всичко. И тъй като аз се занимавам и с
контакти с разработчиците на приложение, въобще разработчиците на софтуер. Искам да кажа, че поради свързаността на двете платформи Windows 8, всеки вече има възможността да прави много по-лесно приложения, които да прехвърля от една към другата платформа или да се възползва от огромния потенциал, който предоставя платформа. Знам, че ще се съгласите с мен, като кажа, че Windows 8 ще има доста добър потенциален пазар, така че вече всеки може да се възползва от това и да направи своето приложение. Аз дори бих приканила с руски глас да разучат как се правят приложения за Windows Phone, може би да ги качат също така в магазина и ако искат, да ги продават или изкарат много пари от тях. Пожелавам ви успех с това, ако решите да се захванете. И в още един това беше, което искам да ви кажа. Благодаря ви много за вниманието. Препоръчвам ви силно да пробвате сами телефоните, да вземете някой телефон за няколко, да го персонализирате и да видите колко добре ще се чувствате с него.